И пътя към хижа Гоце Делчев. Ето ни при хижа Гоце Делчев. Здравей, тате! Здрасти! А да видим, вижда ли се мама отзад? Виждаш ли долу рекичката? Да. От тук почваме с снега от самото. Искате ли щеки? Може ли? Дай ръка. Да започнем. Така. Стъпвай където има стъпки. То тук е маркировката. Дали си отляво на клековете или отдясно. Ти, чакай тук пак. Ще ги разделяме. И тя пътеката е там отдясно. Наведи се леко. Не. Забивай щеката тук. Ползвай като опора. И щеката ползвай. И там дето стъпа майка ти стъпи. Хоп, готово. Да. Ох, изморих се. Какво беше? Нищо де, че потънала щеката. Не, аз точно потънах. Не. Ето е пътеката вече. Стъпалцата. Ох, тя ми ги пришла. Те са изкопани. Оп. Ужас. Виж тук отляво можеше по-плавно. Стъпи на стъпалцето, не във водата съответно. И да се изтеглим нагоре, да не пречим на снимките. Ще почуваме ли тук? Ей, тук може да разпънем раниците. Тук е. Тук не е нужно да те държа, нали тате? Тук е лесно. От тук минават хората май отдясно. Защото отляво. Те се събират и там. То не е разклонение през водата, ли искаш да минам? Тук явно си минават редовно хора. Те даже виж някой е рязал клековете, да може да се минава. Така, тук внимателно, ако трябва така, така. Какво няма ляво-дясно? Разклонението е след 300-400 метра, може и 500. Защото го гледам по права линия 330. От тук е леко. Тук не се усеща буквално.
Добре, ако е така до края, е леко. Да. Така, пътеката е яко затрупана с сняг. Подсичаме по-отдалече. Ние сме на 2270 метра, може би. Ето е там долу ще. Чакай, изчакваме. Браво, малко геройче. Не знам вече за кой час го скачваме това нещо. В момента даже слизаме. И ние сме пред езерото. Хоп, внимателно тук. Здравейте! Здравейте! Другия маршрут към Попово езеро, по червената маркировка, оттам ли сте дошли или от тук? От тук. Аха, защото мислям дали да не се върнем по него. Ами, аз също си мислих, ама долу много вода ще има сигурно. По-скоро от тук така че не. Той има една дето отцепе, да, Сигурно. немаркирана пътечка. Да, мисля по нея. Ние Тук частично по-надолу- слязахме от жълтата маркировка, минахме по нея. Да, После и пак ние се така включихме. след това се качихме нагоре, Мгм. защото имаше спрес. Тук долу има една река, по-трудно ще успеете да я прескочите, Ще я видим. за да стигнете до езерото горе. Мерси. Да го имате предвид. Виждаме. Само. По-трудна река. Да писате капаците на престина. Така. Аз не се сещаш нещата. По принцип има малко до там, Не може ли ама... да джипка да ни върне? Какво джипка бе, тате, виж го пътя. Това остане където е лифта. Ами на тук тя върви на зигзаг пътеката, в принцип. Сега Сигурен ли си? леко наляво. Да, на най-такива жълтите тревички стъпва отгоре, те са по-високи. И по-измеднели сте. Да, по-пожълтели. Да, ето го мостчето. Още нататък ли? Е, точно след, малко след тия хора. Къде? След. О, пътеката не минава през снега. Там изглежда поне равно. Ще видим. Два часа, 3 часа вървим. Почти 4. 3 часа вървим.
като стигнем това по-хубаво, уж по-хубаво, езеро, като стигнем, не може да си направим само снимки и тръгвам, да. Можем, да. Давай, тук можем да вървим смело. Сега хващаме наляво на разклонението след малко. А то след колко метра я попитам? След малко. Ми е много стръмно и ме е страх. Не, ние се спуснахме по-рано. Къде е следата, где я виждам. Иначе напред се свързваме към червената маркировка и продължаваме по нея. Има и ще заобиколим снега, т.е. снега е тук горе. Ще вървим малко по тази и после ще се отклоним по наляво. Тук някакъв напис снега, обаче да лъжа, не може да се минава. И даде от тук нагоре, дето ние бяхме на Не снега. може да минем през червената. Дето са китайците. Явно Мисля, че това ви остави. е това цялото е пътека, плюс-минус малко наляво, малко надясно. Стари кози пътечки, дето му казвате. Да. Къде има човек? Там. А, почуват си. Оп, оп, оп. Така, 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 така. Малко сме били над пътеката. Хайде насам. Здравейте! Здравейте. И тя пътечката, тате. И тук там е най-тясното, къде може да пресечем. И тук виждаш ли? Ти трябва да го прескочим. Ще мина с... Чакай малко. Стой тук. Виж, това е стабилно. Тук е единия крак и на този камък. С щеката, заби щека. Ама не е на самия заби за подпора. Сега, мама. Да, надясно, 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 надясно. Гледам. Натам. Просто заобикаляме клековете. И тук има едно малко поточе, ще го заобиколим и него. Внимавай тук. От тук. И тук виж. Тук лесно се прескача, то една крачка. Знам. Добре. Тук добре ще се върви. Не, тук е пътеката. Точно на пътеката сме. Те не ги знаеш точно на къде са се тръгнали. Ами ако е така равна, ще я минем доста бързо. За един час ще я минем.
при 2 км в час с почивките на Йони. Сега съм хубава да допълня. Маваш да си гледаш в ръка. Аз, например, мамо, Хайде да те. Камъчетата. И намерихме по-лек път за навръщане. А как щяхме да се наиграем, да бяхме минали от тук на идване? Еха. Около километър и 200-300 метра, 400 максимум. Но се върви. Окей. Тук ще трябва да залягаме. Давай. Тъй всяка Йоана да мина пак отпред. Нали? Ао, така е панорамно. И се вижда едно езеро в далечината. Не. Няма да е без Бог. То това е прекалено далече, за да е езеро без Бог. Ами има малко снежец. Да, само 20 крачки. Хоп, хайде дело тук отгоре смело. Сега ще ми дадеш теката. Сега стъпвам тук. Аз ще минавам по... Стъпвай по колончетата. Да, Ще са стабилни. А те по чужди стъпки, където е по-равно. Майка ти иска ли помощ? Не, хоп, така. Браво. Дай тук надолу, ако искаш. Добре, прескочи го. Май. Дето направи място. Ето ти ще кашката. Но само да е това в него. Хайде, тате. Хоп, внимавай, държете. Внимавай. Тук наистина са едни котки, ще да се върви направо на бегом. Ама ние имаме вкъщи нещо. Имаме. Кой да ги вземе? С неба шапа. Хоп, хайде, тате. Какво? Някой да го видя. Да, внимавай. Те дето ги видяхме. Хоп. Хайде. Кой е правил пътешко ходене в училище? Така. Тук по принцип е равно.
прескачай той. Оп. Оп, внимателно. Внимавай. Набирай се на мене. Обещали сме за сега пица, за сладоледи не сме говорили. Внимавай. Тя да се дръпни, ние сме малко по-бавни. Тук е чудесен маршрута. Да, доста по-лекичък отколкото отгоре. Да, трябва да го светлят, Малко трябва да се бутне тук там. Да. Така. Внимавай. Там където са хора. Хоп, ето дръж. Добре. Тук е добре. Минава се. С телефон. То тук направо си е бегаемо, като за планинско бягане. Я го прескочи оттам. Не, да прескоча, аз само съм го натиснал леко. Давай ти. Thanks. Скажи ръка. Оп, оп, оп. Внимавай. Дори от тук, може и от там, не съм сигурен. Чак. Така стъпи. Мини? Не знам. Тук им бяха стъпките в снега преди малко. По-скоро е там трябва да стигнем. Даже сме надясно. Ето е пътеката, ето, да, вдясно, дай вдясно тата. Не тягай цигара. No, de facto me siento. Снежец! Охо! Така внимайте! Някой крака му е потънал много. Нима. Да. Искам, дай ми ръка. Давай напред, се крепи. Виж тази дупка, да не стъпиш в нея. Ето тук. Виж колко надолу му е потънал крак. Това е тежко ходене.
Ти бързиш снежеца ли тати? Лева. О, така се потъва. По-отгоре давай по сухото. И аз така мога да бягам. Интересна истината. Не беше по червена маркировка ли сме? На червена сме, да. Тръгнахме по жълта. Всъщност жълто-зелена. Минахме само, не само зелената, да, тръгнахме и само по зелена накрая. И после тръгнахме наобратно заради непроходим участък. О, така е кално. Така. Тук с пътешка. Да. Хайде. Какво е там? Браво! Ние българи страшно. Сега. Те не се спират и със сигурност са по-опитни от нас. Интересно, че тук се разделя пътя на две. На къде сме? Насам. Защото там е някакъв друг път. Пътеката си е насам и е тук езерото. Може, може. Това няма какво да надруша. Чакай, чакай. Много бързаш. Нищо. Оп, внимателно. С тези салатки да минем. Заебай от салатките. О, гледай как се развървя това дете. Не можем да го стигнем. Накрая идва силата. Накрая. Ето.